Здравейте! Аз съм Илияна Руменова от Оксимо Пловдив. Намирам се в Марково, на няколко минути от Пловдив, за да ви покажа една уникална къща. Да я разгледаме заедно! На първият етаж е разположена просторна всекидневна, водеща до красива веранда. Тази къща разполага с цели 5 спални, дрешник, 3 бани, офис, 2 големи тераси и няколко помощни помещения. Имотът разполага със собствен басейн и красиво озеленена градина. През изминалата година всички оценихме предимството домът ни да предлага възможност за прекарване време на открито. Тази къща създава перфектните условия за това. Голям дом за голямо семейство или пък вашето кътче на уединение, сгушено в родопите. Тази къща може да бъде и двете. За повече информация и организиране на огледи, свържете се с нас.